специалист по информационни технологии. Показва как с безплатна програма и компютър човек може да хакне наивни интернет потребители дори от кварталната пейка. Атаките се генерира много лесно, просто трябва да знаеш коя е програмата. С такава програма Александър прави за по-малко от минута копия на популярна веб страница, да речем Twitter. След това изпраща линк към фиктивния сайт по имейл на предварително събрани адреси и чака някой да клъвне. Ако изпратя този линк на някого и той си въведе потребителското име и парола в сайта на Twitter и не забележи, че това не е Twitter всъщност, аз ще видя неговите потребителското име и парола. Ако отворим линка, нашите поверителни данни ще попаднат в чужди ръце. Как да избегнем тази клопка? Първо трябва да бъдем много внимателни и подозрителни към съобщения, които са пристигнали до нас без ние да сме ги пожелали. Второ, трябва да внимаваме какъв тип информация изискват от нас този тип съобщения. Ако трябва да кликнете на линк, обърнете внимание на домейна com, net или org. Не отваряйте линкове, съдържащи странни символи и числа, така наречените IP адреси. Ако от вас се иска да въведете потребителско име или парола, адресът трябва да започва с HTTPS, а не HTTP. Не отваряйте прикачените файлове и писма, които са пълни с правописни грешки и заплашителни срокове. Само за месец потребители са докладвали 35 000 такива нелегитимни писма в световен мащаб.